Какво правиш, бе, Пипи? Пипи? Пипи, кажи нещо, Пипи. Айде, Пипчо, айде. Айде, миличък, айде. Какво става? Свърши ли? Ао, Пипи, колко си лош. Какво става, мило Пипи? Айде да изчистим малко стаята. Пипи, айде, Пипи, свърши ли? Няма вече риба. Какво бе, маймун? Чакай, сега ще дойде с пракуче да изчисти. Знам, че не обичаш да те снимат. Айде малко да изчистим. Айде, Пипи! Айде, Пипи! Айде, Пипи! Дай да почистим. Айде, мъничо. Айде, айде. Дай тръпката. Да, дай тръпката. Айде. Дай, бе, мъничо. Дай да изчисти. Айде, дай си тръпката. Виж как ще си направим. Айде, мъничо. Айде. Да, много си мил и добър. Направо прелест. Дай да окъпем момчето. Айде, мило момче. Айде, мило момче. Какво да става? Дай. Айде. Айде, тръпки. Айде да се окъпем малко. Кое е това хубаво пеликанче, бе? Кое е това хубаво пеликанче? Браво, момчето! Браво! Браво, Славик, мага! Кой няма риба, бе? Кой си вземе рибата? Айде, мъничето, да. Кой ще е красив? Ма кой е толкова красив, бе? И мил, и добър. И въобще прелест. Пипи! Какво бе, Пипио? Много си дружелюбен днес. Направо самата прелест. Дай отпрем. Айде дай отпрем. Дай.
Ce și de câte muncesc? Haide, măici, bravo! Три перцата, мъничък. Браво, маймунко. Чакай да взема кофичката. Чакай да взема кофичката. Браво. Айде.